Хотел Елит се намира в центъра на град Девин, известен с лековитите си минерални извори, дълбоки пещери, екопътеки и неповторима родопска атмосфера. Градът се е обособил като туристически и балнеоложки център. Хотел Елит работи целогодишно и е подходящ както за ваканционни почивки, така и за бизнес срещи и семинари. Хотелът разполага с 12 двойни, 3 единични стаи и 3 студия. Всички са стилно и комфортно обзаведени и с общ капацитет 40 места. Стаите разполагат със самостоятелна луксозна баня, климатик, телевизор с сателитни програми, телефон, интернет и мини-бар. За бизнес гостите се предлага добре оборудвана конферентна зала с около 30 места. Спа центъра на хотела е оборудван с фитнес, сауна, джакузи, масажен кабинет и вани с минерална вода. На разположение на гостите е лоби-бар, в който може да изпиете чаша ароматно кафе, натурална плодова напитка или екзотичен коктейл. В хотела има и ресторант с лятна градина, в който се сервира както национална, така и европейска кухня. Предлагат се качествени вина и квалитетни маркови напитки. Всеки е добре дошъл да опита прочутите родопски специалитети – пататник, клин, печено агнешко по-родопски и много други специалитети от този край на България. Хотел Елит предлага пакетни цени за 5, 7 и 10 нощувки на изгодни цени, в които е включена закуска, фитнес, сауна и джакузи. Хотел Елит организира екскурзии из забележителностите на Родопите, Триградското ждрело, пещерите Дяволско гърло, Хармийска дупка, Ягодинска пещера и други. Хотел Елит в град Девин е луксозно обзаведен 3-звезден хотел с висок клас на професионално обслужване и известен най-вече с характерното за региона родопско гостоприемство.